Езикова школа Слово Успех е тук, за да помогне на всеки да научи испански език. С нашите методи ще дадем базови знания и солидна основа на учениците в изучаването на испански език. Но не само, ще ги научим на принципите на езика. Важен компонент от нашата програма са неуморните ни опити да помогнем на всички ученици да подобрят своята концентрация не само при изучаването на испански език, а и във всички сфери на живота. Концентрацията и издържането на внимание са умения, които изглеждат на все по-заден план при младите и не само. Ние се стремим към подобряване на тези умения у учениците, защото това безспорно би имало благоприятен ефект върху техния ум. Тези умения са изключително важни при изучаването на който и да е език, като испанския не е изключение. Испанският става все по-важен в Европа и бройката на изучаващите го не спира да расте всяка година. Ето защо знанието на испанския може да отвори много врати в личен и професионален план. Глобалното значение на испански език се подразбира от факта, че той се говори в над 20 държави по цял свят и е един от 6 официални езика на ООН. Друг основен фактор, който допринася за огромната важност на испански език е неговото широко разпространение. Той се говори в почти всички държави в Централна и Южна Америка, което го прави ключов за комуникацията в тази огромна част на света.